Криза за питейна вода в Украина след скъсването на язовир Нова Каховка. Десетки населени места са останали без течаща вода. Най-застрашена обаче е реколтата, която земеделците смятат, че може да изсъхне. След скъсването на стената на язовир нова каховка, в Украина се забелязва криза за питейна вода и вода за напояване. В село Хрушовка тече борба за оцеляването на посевите застрашени от изсъхване. В селата в района земеделците правят всичко по силите си, за да спасят останалото от реколтата. Водичко потребляли. Използвахме вода от язовир Каховка преди наводнението. На мен, например, ми трябват 40-50 кубични метра вода на ден за оранжериите, които имам. Така че всичко е въпрос на технология. Наистина не знам какво ще правя. Липсата на вода се усеща сериозно в това село с население от 4000 души, а жителите му се опитват да решат проблема с безводието по различни начини. Докато Владимир се мъчи да снабдява растенията си с вода, която носи от съседни региони, други жители на селото копаят дълбоки дубки за съхраняване на дъждовната вода. Разбрахме, че няма да има вода. Затова съпругът и синът ми изкопаха дубка, която да събира дъждовната вода. Изграждането на друго хранилище за питейна вода би било много скъпо. Ние искаме да отглеждаме доматите, тъй като зеленчуците сега са много скъпи. Властите в Украина раздават питейна вода на най-засегнатите от скъсването на езовира населени места. В село Хрушовка и други села вече няма течаща вода и здравето. Особено на по-възрастното население е силно застрашено.